Здравейте, аз съм Бобчо. Ако някой иска да гледа това, да го гледа, че ще пропусне и ако някой гледа това, искам да му кажа, че ако има много силен мъж, който е ваш баща, искам той много да ви се зарадва и да ви тренира, за да станете силни мъже. Чухте ли ме? Ако вашия баща стане силен мъж, може и вас да ви тренира, за да станете силни с мускули. И за сега, за вас, ако някой иска да си купи такъв камион както моя, чакайте да ви покажа. Такъв както моя. Хубав, много хубав. И ако някой иска да си купи такава моя количка, има я и я продават само в Джъмбъл. Само в Джъмбъл. Виждате ли това тук? Виждате ли това? Почакайте за малко. Това тук. Виждате ли го? Това са пружините. А от другата страна са гумите. А от другата страна е гумата. И така завършвам цялото филмче на Баян. Чао, чао, бай-бай, до скоро!